Търси болестта си на дъното на чинията, казват китайците. Те се отнасят много внимателно към храната. Практически не използват сол, ядат много рис, не пият алкохол. Китайските лекари са убедени, че храната е това, което ни изгражда. Това, което ни дава здраве, енергия и сила. Внимание, храна! Преди повече от 80 години е бил създаден държавен стандарт за качество – ГОСТ. В хранителната промишленост с рецептурата на ГОСТ се гарантира, че в даден продукт влизат само натурални съставки. Например, в рецептите за колбаси категорично се е забранявало използването на хранителни добавки и соев протеин. Днес месопреработвателните комбинати не са длъжни да спазват разработения преди много години ГОСТ. Те могат да произвеждат така наречените колбаси ПТУ по технически условия, но качеството вече не е гарантирано. И това е набор от химични вещества, но с вкус на месо. Обикновено производителят пише, че в минимални количества дадено вещество не е опасно за здравето. Но ако ядем тези колбаси днес, утре, година, две или три, този поток от минимални вещества се превръща в килограми. Нали разбирате, че когато човек стане вече на 35-40 години, той започва да страда точно от това, че в тялото му се натрупала шлак от вещества, които са непознати за организма. Ето от какво са направени, например, кренвиршите в полиетиленова обвивка. 25% соев протеин, 15% птиче месо, 7% просто месо, 5% брашно нишесте, 3% овкусители и 45% от местния продукт представлява емулсия, смлени и сварени на каша кожа, вътрешности и сухожилия. Много месопреработвателни комбинати обеззаразяват разваленото месо и непродадените колбаси и отново ги преработват. Старите колбаси с изтекъл срок на годност се прераждат по същите тези рафтове във вид на кренвирши и пелмени. Ето един пример за това как търговците на хранителни добавки помагат на производителите на колбаси да увеличат количеството кайма в продукта. Внимание! Ако искате да спестите пари, ние ще намалим загубите ви при производството на полупушен колбас с 10%. Няма нужда от нова рецептура. Само добавяте 400 грама фибре деблю на 100 кг кайма и веднага ще получите резултат. Увеличение на готовия продукт с 8 до 10%. Така твърдят производителите на тази добавка. Тя не се забелязва в месото, не хруска по зъбите и няма характерен вкус. За сметка на това увеличава теглото на продукта и му придава апетитен вид. Основната й съставка е висококачествената негенно модифицирана целулоза и оцветител кармин. В местните продукти, най-вече в колбасните изделия, основната вредна съставка са нитратите, които се добавят за запазване на привлекателния външен вид. Нитратите, попадайки в стомаха, се съединяват с амините, съдържащи се в месото, и в стомаха се получават канцерогенните нитрозамини. Или казано по-просто, получаваме химически съединения, способни да предизвикат развитие на злокачествен тумор. Препоръчвам на всички хора, които пазаруват в супермаркетите, първо да гледат етикетите. Дали няма канцерогенни добавки, защото не може да се излекува, предпази или спаси човек, който всеки дневно поглъща канцерогени. Той няма да умре бързо, но при него започват генетични промени, защото това са малки дози отрова. И ето ви стимулация на онкологичните заболявания на черния дроб, панкреаса, стомаха, лимфната система и жизненно важните отделителни системи на организма. Описанието на състава на продуктите върху етикетите започва от известните на всички думи захар, масло, вода, оцет, но завършва обикновено с една или няколко букви Е, последвани от цифри.
Какво означават те? Повечето даже не са се замислили. Но без тези Е, ние няма да ядем дори най-привлекателната на вид храна. Под този индекс, съкръщени от думата Европа, се крият хранителни добавки. За справка, хранителните добавки са химични вещества, които се добавят в хранителните продукти с цел подобряване на вкуса, повишаване на хранителната стойност или предотвратяване развалата на продукта. Между другото, хранителните добавки не са нови изобретения. Още в древността човекът е открил, че природният натриев хлорид или обикновената сол придава на месото, рибата и зеленчуците съвсем различен вкус. Днес целият свят са строго забранени три химични добавки. Те са Е-121, цитрусов червен оцветител 2, Е-123, оцветител амарант и Е-240, консервант формалдехид. Само до преди няколко години тази добавка се използваше съвсем легално. Например, Е-240 фигурираше върху обвивките на популярни шоколадови десерти. При това компанията-производител е действала съвсем правомерно. Тогава тази добавка още не е била забранена според руското законодателство. Днес е доказано, че консервантът Е-240, състава на който и да е продукт, може непоправимо да увреди здравето. В кохортата на хранителните добавки влизат много голям брой съединения, които са вредни за нашия организъм. Към тях се отнася и категорията на Е-съдържащи вещества, които са явно канцерогенни или предизвикват алергични реакции, възпаление на стомашно-чревния тракт, нарушават работата на ензимния апарат. Списъкът е голям. Тези таблици се публикуват в информационните списания, списанията за здраве, спорт, т.е. това е достъпна информация. Сега ще ви разкрия една страшна тайна. На хладилника ми с магниче е закачен голям лист хартия, който са ми направили мои приятели с всички тези Е. Тези оцветители, полезни или вредни, предизвикващи рак и други ужасни болести. И всичко това си виси закачено. Преди да тръгна за магазина, гледам тези цифри и се опитвам да ги запомня. Още един вид хранителни добавки са ароматизаторите. Те биват два вида – изкуствени и естествени, или идентични с натуралните. Между тях на практика няма разлика. Ароматизаторите са изкуствени добавки, които придават на преработената храна естествен вкус. Когато пише идентичен с натуралния, това е получено по химичен път. Към такъв продукт трябва да се отнасяме много, много по-внимателно. До края на експеримента останаха само няколко дни. Не би трябвало да се очаква нищо страшно. Но ние все пак предложихме на Алексей да намали оборотите и да премине на млечни произведения. Не се учудвайте, експериментът продължава. Просто съвременните технологии не позволяват да се отнесат някои от представените на пазара млечни продукти към 100% полезните. Аз съм привърженичка на идеята максимално да се откажем от млякото от магазина. Има много слухове за това, че не е истинско. Не, че вярвам на слуховете. Просто усещам, че нещо не е наред. Помислете само, колко време ще се съхрани прясно селско мляко в хладилника? Не повече от 3-4 дни. След това ще се вкисне. Защо тогава така нареченото натурално краве мляко от магазина може да се съхранява половин година при стайна температура? Цялата работа е в консервантите и в опаковката. Какво представлява асептичната опаковка? Вероятно това е опаковка, напоена с антибиотик или някакъв силен дезинфектант. Но млякото, което се съхранява в тази опаковка, разбира се, ще придобие тези свойства, защото никой още не е отменил хомеопатията, нито разтворимостта на отровите. Затова всички асептични опаковки са опасни. Още две загадки на природата. Кефир и йогурт с дълъг срок на годност. Максимумът е една седмица при температура 0 до минус 1 градуса. Живи микроорганизми не биха издържали по-дълго. Когато пише, че срокът на годност е примерно 3 месеца, не го взимам. Това е жалко подобие на йогурт.
Не им вярвайте. Между другото, това е противозаконно. Нямат право да наричат такъв продукт йогурт. За справка. Йогурт, млечно-кисел продукт, произвежда се от нискомаслено или пълномаслено мляко, чрез подкрасване с помощта на специални култури, български бацил и термофилен стрептокок. Важно е в готовия продукт тези култури да са живи. Не бих посъветвала потребителите да обръщат внимание на дълготрайните продукти. Колкото по-дълъг е срокът на годност, толкова по-изкуствен е продуктът. По принцип, това е правилото. Ако в кефира имаше поне две живи бактерии, след две седмици те щяха да станат 2 милиарда. Естествено, че опаковката няма да издържи. Ще се надуе или ще се развали. Как тогава може да се запази кефирът? По какъв начин? Само чрез добавяне на консерванти, стабилизатори, антибиотици или чрез облъчване с радиация. Как е възможно в кефира да плуват, например, пресни и боровинки? Това са две абсолютно несъвместими неща. Значи всичко с дълъг срок на годност е обработено с антибиотик, повърхностно, активно вещество или ензимен инхибитор. Употребявайки тази храна, вие разрушавате червата си, ензимите си, убивате бактериите и на практика се лишават от шансове за дълъг и пълноценен живот. Внимание, храна! Преди известно време в Швейцария бяха публикувани шокиращи данни. Телата на погребани през последните 30 години хора изглеждат така, сякаш са ги положили в гроба преди една седмица. За да се превърне в прах, на тялото му трябват само 3-4 години. А според санитарните норми, приети в Европейския съюз, на мястото на стария гроб може да се изкопае пресен едва след 17 години. Но и след това време останките не се разлагали. Учените са взели да изучат този феномен. Те доказали, че причината за чудото е в хранителните консерванти, които се съдържат в голямо количество в газираните напитки, сладкишите и фастфуда. Те се трупат в организма през целия живот и след това забавят процеса на гниене. Консервантите са предназначени да убият вредните микроорганизми или да не допуснат тяхното развитие. Те са насочени към потискане на живото и естествено, като попаднат в организма, ще правят същото. Храната, която ядем, трябва да е естествена, но живият продукт се разваля бързо. Това е неудобно за потребителите, а за производителите е неприемливо. За да се съхрани, а след това изгодно да се продаде, продуктът първо съзнателно се умъртвява. За да ни доставят от чужбина плодове и зеленчуци, те естествено се подлагат на обработка, основно с химикали, за да пристигнат зрели и красиви, да не се развалят. Гроздото не се разваля стои с месеци, не се развалят цветните български чушки. Как е възможно това? Без съмнение това са обработени зеленчуци. Ябълките се обработват с тънък слой парафин или восък. Това не само им придава апетитен гланц, но и позволява да се съхранят почти 2 години. Невъзможно е да се измие този слой, само като се изплакне ябълката под чешмата. Трябва поне няколко минути да се мие с четка и гореща вода. Сигурно сте виждали на пазарите и в магазините прекрасни сушени кайсии. Мога да предупредя хората, които обръщат внимание на здравето си, че не е възможно така да са се изсушили. Има определени категории течен пушек, химически съединения, с които опушват сушените плодове. Ако кайсиите са изсъхнали сами, те няма да имат представителен вид. Но пък в тях ще са запазени всички аминокиселини, антиоксиданти и витамини. Пържените картофки са много популярни в цял свят. Братята Макдоналдс винаги са имали проблем с картофите. Те са се търсили не по-малко от хамбургерите, а са отнемали много време. Тогава успешният картофен бизнесмен J.R. Симплот и химиците му се заели с усъвършенстване на технологията за бързо замразяване. Съвременният картофен завод е тържество на прогреса. Пълна автоматизация на процеса. Картофите се сортират, мият и сушат с пара, така че кората пада.
После автоматично се режат и сипват в огромни котли с врящо олио. Пържат се до леко хрупкави и се замразяват. След това се опаковат и доставят в ресторантите. Дори да вземем най-хубавия картоф, след 40 минути той ще потъмнее. Как предприятията за фастфуд са успели да постигнат картофите изобщо да не потъмняват? Това са химични реакции, добавяне на химични консерванти, антиокислители, химични реагенти. Ето един прост експеримент. Готови пържени картофи от заведение за бързо хранене и картофи, отгледани на вилата и приготвени в домашни условия. Двете блюда слагаме в стъклени буркани, номерираме и оставяме за по-добри времена. 3 дни. Картофите номер 1, приготвени в домашни условия, са започнали да плесенясват. Проба номер 2. Пържени картофи от заведение за бързо хранене не се е променила много. 1 седмица. Ето какво е станало с картофите, приготвени собственоръчно. И ето картофите, купени от фастфуд заведение. 2 седмици. Картофи номер 1 са напълно покрити с плесен. Картофите номер 2 само леко са изсъхнали. Влагата се изпарила, но това си е природен закон. 3 седмици. С картофите от фастфуд нищо не се случва. Те изглеждат като току-що купени. А това е било преди 3 седмици. Картофите, приготвени собственоръчно, са вече неузнаваеми. 6 седмици. Ето проба номер 1. И ето проба номер 2. Минало е месец и половина. Коментарите са излишни. Аз бих хапнал печен картоф с кората, защото под кората и в кората се съдържат такива минерални вещества и витамини, които спомагат за по-доброто му усвояване, отделяне, което липсва в пържените картофи от фастфуд. Влезте в който и да е магазин. Около 90% от всички продукти, с които са задръстени рафтовете, са минали предварителна обработка. Вече 50 години ние ядем храна, която е продукт на химическата